Господ ме запозна с сестра Катя тук в Пампоро. Тя има едно прекрасно свидетелство, което би искала да сподели с братите и сестрите за Божия слава. Отново пак да те попитам как се казваш. Приятно ми е, Катя се казвам и съм от град Пловдив. Дълги години съм била на легло, от 23 до 33 години, с доста неизличими болести, но Божията благодат и милост ме извади от гроба, така да се каже, и възкресенческата сила на Исус Христос протече по моите кръвоносни съдове и бях възстановена, изцелена съвършенно. С течение 15 години вече съм в... Живия Бог е вътре в мен. Знам, че Исус е жив и реален днес, тук и сега на земята. Другото, което искам да ви споделя, това е, че в последно време имах удоволствието Лина да ми даде дисковете на Кари Блейк, който Кари Блейк отговори на много мои въпроси, които съм си ги задавала през всичките години на живота ми. И един от основните въпроси това е как може да се възстановят мозъчни клетки въз основа на Божието Слово. Моите мозъчни клетки са възстановени въз основа на Божието Слово. И аз съм много благодарна на Бог за Неговото Слово, за Неговата милост от небето, която излива върху всички нас. Защото се грижа, в последно време, 4 години, се грижа за една жена, която е с множествена склероза, което е в 15 години е налегло. Но когато чу, последно време, когато чу проповеди на Кари Блейк, трябва да ви кажа, първата дума, която каза към мен, беше: Катя, Кари Блейк промени живота ми. Наистина е така. Тя се чувства духовно зряла вече. Тя е насърчена, изцелена, духовно изцелена. И сега чакаме резултатите на физическото тяло. И аз вярвам, че много скоро тя ще проходи и ще слави делата на Господа в живота си. Благодаря на Бога за всичката му милост, за всичката му любов към нас, вярващите, и не само към нас. Той наноси на ръце. Благодаря на Бога. Аз бях свидетел на това нещо, което се случва с сестра Благовеста. Нейното състояние от вчера до днес има подобрение и наистина ни вярваме за пълното изцеление до край. Само да припомним, каква беше твоята диагноза, която ти победи чрез Божието Слово? Бог, значи бях от 23 до 33 години, бях болна с артрит, неврополимиозит, множествена склероза и рейно. Сега как се чувстваш в момента? Аз съм на 35 години. Много силна, много жизнена, много здрава. И това всичко го дължа на Бог. Амин. Негова е цялата слава. Отдавам цялата слава, почет и величие на Господа. Амин. Исус Христос. Амин. Наистина, скъпи приятели, вярвайте, че Бог е жив и реален и Той е жив днес, сега на земята. И сега твоята нова диагноза е, че в раните на Исус... Аз съм изцелен. Амин.